Много съм щастлива, че нашата иновативна професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Плевен, беше одобрена с дарението на един нов интериор, който създаде нова, различна, позитивна учебна среда. След осъществяването на проекта за всички нас, учители и служители, и най-вече за учениците, училището се превърна в място уютно, вълшебно и прекрасно. Всеки, който посети нашето училище, остава впечатлен от красивият интериор. Всяка класна стая има свой индивидуален и въздействащ облик. Позитивните и мотивиращи думи помагат на учениците да станат по-добри, да се замислят за много неща, да вярват в себе си и да успяват. При нас всичко е забавно приключение и затова мотото ни е пътувай, откривай, мечтай. В един от класовете учениците в разговор пожелаха да отидат на 7-те Рилски езера и отново отправиха поглед към фототапета. Класният ръководител обеща да ги заведе и да почувстват тази неземна красота на място. Ето как въздействат фототапетите на децата. Родителите също оценяват какво е направено с техните деца и че тази среда въздейства позитивно на техните нагласи и желания за учене. Бивши наши ученици, които идват в училище, се удивяват на красотата в училището и съжаляват, че когато те са учили, за тях не е имало такива условия. Прекрасно е, казват те. А артистичните фоета пренасят учениците в различни кътчета в света. Те много обичат в свободното си време в междучасията да отиват в тези къртове за отдих, за да могат да разговарят, да си почиват и да споделят. И там те се чувстват спокойни, като у дома си. Всички ученици оценяват красотата в училище и затова я пазят. И няма човек, който да е дошъл в училище и да не се е възхитил на красотата на интериора, който създадохме с общи усилия. Учениците, които участваха в този проект и го реализираха заедно с всички нас, учители и родители, споделят със свои ученици в град Плевен. И така ние имаме много кандидати за нашият нов прием през учебната 2021-2022 година. Те разказват колко е красиво в нашето училище, как се чувстват уютно и спокойно и как за тях училището се е превърнало в един втори дом. А екипът по проекта Обича моето училище продължава да работи в същата екипност и да използва своите умения, организационни, комуникационни, в различни дейности по нови проекти и национални програми. Всеки един член от екипа знае своите задачи и това е именно благодарение на участието ни в проекта Обичам моето училище.